Oi, grande Costa. Oi, grande Costa. Costa, agora São Paulo. Oi, grande Costa, sum, coisa mas. Todos os clipes de Cirilo com Cristo. E se o pide me dar merim, isso diz que. Que tu te tem comentário te, o clipe outro. Da casta na Prime Mie. É pá, fica ti si top. Me asas na cozata. Vem na praia te vi com vocês. Ci suoto, é mai que ti. Какво е болестта на момчето? Доста тъпо. Не, това е някаква змия, да е ужасен си. А там много често пише, между другото. Тя е фен. Сам, да, само ужасен си пише, голям фен. Аз си казвам пише. Е, Колев! Предизвиквам те да правиш по-скапан клип от този. И те предупреждавам, че ще е мисията невъзможна. Бич! Кажи на Хтистис да почне да играеш шибания Майнкрафт. Христо е много як, Павел не става за нищо. Аз просто родах канала ти. За първи път някой от клиповете ти е тъп. Павеле, ти си любимият ми ютубер. На твоя клип. Това е Христо. А, да, да. На твоя клип. Дори няма истински мустаци. Най-ужасната песен на света е Герито, я изпява по-добре. Истия свине на клипа, бе. Как може един баща да си даде дъщерята на тост циганин като него? Вече имам PS4! Не ме записвай. Ицо е педрас. Бе, защо не се опиташ да играеш едни игри като Христо? Може би да ти стане много хубаво или защото да мързуиш по легото и те е страх. Павеле, мисля, че си най-мързеливец на света, което само ляга на легото и нищо не правиш. Но поне си забавен. Направи ми абониране на канала ми, ще се видим когато се видим. Аз правя секс. Сега отивам да правя ново видео, бай. Ти си рожден ден, сега ти го казвам, защото си забравя. Имам рожден ден след 6 месеца. Пълни идиоти! Песента на Гери Никол е много по-яка. Абе, Павел, къде си циганин, бе? Циган, бе. А циган, бе, нямаш от гетото. Събери повече лайкове и събсуй от него и тогава гори, бе. Табанар! Атака! Само ЦСКА! Адел ми звънна. Уважай. Ай, стигам им същия столчек. Ако трябвам да съм честна, искам този PlayStation. Идол си ми. Е, това вече е твърде казано. Гледам видеята ти, както вече ми писна Бате Сало да говори за твоите видеа и така нататък. Да, искам PSP 4. Запис. Snake Man, абонирай се и стени змия. Колко правим PS4? Папка, как да се снимаме? Аз съм Митко. Играйте, аз вече го имам. А, конкурса пише, че си трябва да си 14 години участваш, аз съм на 10. Може ли да участвам? Най-честият коментар, който имаш от твоите клипове е като: ей, Христо, да си направи канал! Да, да. Писна ми, го гледам! Христо, много добре ще стане, ако си направиш канал, моля те. Направи си канал. А защо Христо не си направи канал? Павка! Христо да си направи канал! Павка, защо Христо не си прави канал? А, мръзна ми да гледам геймплей, бе. Аз искам да гледам Павел Колев, не геймплей. Обикновено съм един от най-големите фенове на Грубари в България, но в този клип не. Но какво се правите? Павел Колев само се е правил на интересен, а Ицо беше най-добрия. Лайк е след тъй набрав, плоски футбол, плосморденете видео и с руско го название. Ицо президент, оле, оле, оле! Абе, Христо е Господ. Само да те гепна, гащите ще ти цепна, ти ради да... Аз съм от Благоевград и може би съм дори по-добър от Христо. Ай... От Благоевград е така. Хе-хе-хе. Крис ни е най-големият фен между вас. Той е пич. И е гей. Този клип, ако той се опитва да е смешно, не е смешно. Според мен, ако Христо си направи канал, ще се бъде 10 000 абоната само за един час. Да, представяш ли за един час? Ми да, ще бутна. Христо, защо не си направиш блок, които играеш игри? Построй си един блок, бе! Ало си готи. Ито да без, бе! GG, момче, другите да носи с пълна. P.S. Let the hate begin. Ицо е катачка. Уникален врата. Голям смех. Това е Христо бил голям мръсник. Жалко, като си няма гаджет. Откъде разбрах? От това клип. Какъв мръсник? Той дори не хвърли нито една стрела. Хвърли, да. Мята синя, забива се червена. Мята червена, забива се синя. Последната е червена и се забива зелена. През февруари. Хората бъркат сега. Май. Тази година стол, до година етаж от къщата. Аре, кога ще качваш? Христо е много як, Павел, не става за нищо. Павка, кога ще качваш нов клип? Удивително. Първи, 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 първи. Аз съм първи, не аз съм първи, аз съм първи. Първи! Павка, моля те да кажеш на Иката да си направи канал. Плесе. Плесе.
Треснах се, че няма да снипате. Еба си, аз влезнах заради драмата и екшена. Не е нужно да казвам, че останах хръст чорова. Попри си зъбите. Не, те доста хора. И какво му на зъбите? Това бях само те. Ако само пишете, какво има да си оправи? Може да си толкова повърхнати хората в днешно време. Помимо момчето, бъдеще ви, че заобщо не е важен, а той няма да умре от криви зъби. Да, но... Представаш ли си? Да. Чакай. Прямо термин. Кривозъбие. Тежка форма на кривозъбие. Може да доведе до смърт. След много изследвания открих, че имаше една диагноза, която много често се среща при българското население. Много ни беше трудно на всички да открием точната диагноза на твоето състояние. Разбрахме, че може би има такава вероятност тази болест да е смъртоносна. Ама спинле, какво е? Сифилис? Рак? Имаш криви зъби. Зъбите си ти криви. Това е. Аз наистина не можах да повярвам, защото на пръв поглед, като гледам, усмивката ти не е чак. Благодаря, че гледах този клип. Ако ви харесал, дайте му палец нагоре. Също така оставяйте още коментари, които да четем. И така. Друго? Чакай, аз съм... Аз съм направил клип много удобно. За да си купите тениски на снета отгоре, за да гледате предния клип на снета вляво и за да се абонирате, наценете отдолу. Аз съм Павел Колев, ще се видим, когато се видим. Аз не съм Павел Колев и няма да се видим, когато не се няма да се видим. Абе, аз какво да кажа? Чао. Чао. И така напреди. Чао. Ей, не оцелих.